Сега колко е? Сега е 225. Не, 235 трябва да е. Втором беше 230. Ивайло Босев във временното класиране е втори с коефициент 154, точка 19.22. Ще направи опит на 235 кг. Спрямо теглото 82 кг и 400 г. Ще вдигне отлеко 235 кг. Изключителна тежест за този килограм. Изключителна лекота. Сполучлив опит на Ивайло Босев.